Николая Кръстева, водещата на предаването "Аз уча английски" по BIT, представи и в Чикаго първата си книга. Заглавието е "Шери", а книгата е за любовта към себе си и околните. Ваня Креймър беше на срещата с авторката и приятели. Сред почитатели и приятели Николая сподели, че е написал книгата "Шери" бързо, импулсивно, на един дъх. Какво я провокира да пише? Разговора с една моя приятелка и начинът, по който тя виждаше себе си и ролята си в света като жена и като човек. Аз исках да й докажа, че тя е един специален човек и една специална жена. И така трябва да се чувства всеки от нас специален. Николая е пътувала много, живяла на 3 континента, но избра да се върне отново в родния Гоце Делчев. Тя споделя в книгата си, разделена на 12 глави, ценен житейски опит от България, Саудитска Арабия и Чикаго. Най-важното – да се научим да мислим за себе си първо, да се научим да отказваме, да споделяме очакванията си. Според нейна читателка, книгата е пътеводител в живота, за това с обикновени и прости стъпки в ежедневието как ние можем да уважаваме себе си, да обичаме себе си, тъй като повечето хора се оплакват, че наистина липсва ни любов и не можем да дадем на другите. И именно тайната е в това. Обичай себе си, за да умееш да обичаш и другите. "Шери" е на пазара само 2 месеца, но вече е на второто си издание. Със сигурност хората в Чикагската църква Света София бяха щастливи да се здобият с нея. Тази нейна книга е още един повод, така, хората, които жадуваме за духовна храна, да се съберем, да поговорим, да се видим. За BIT новините, аз съм Ваня Креймър.